Като гледахме заедно този видеоматериал, веднага се сетих за най-разпространеното при кандидат шофьорите. Има ли все още такива изцепки от рода на, като каже инструктора, натисни съединителя и да се пита левия или десния? Не, такива фрапиращи едва ли има, но така, за да няма такива неща, трябва човек първо да сухи тренировки, както го казваме. В нашия кабинет ние имаме един тренажер, т.е. част от автомобил и те седат се упражняват. А иначе съвременната теория, съвременната практика е да има симулатори такива, т.е. тип тренажери, където човек да се учи безопасно, без да гори гориво и така. За жалост, аз искам да купя за нашата школа такова нещо, обаче трябва да давам часове за сметка на фирмата. Значи не е регламентирано обучението на тези системи, на такъв симулатор. В материала също чухме, че стана дума и за разликата. Да ви попитам и вас, каква е разликата, като правите съпоставка между това преди как се вземаше книжка и сега? Какви бяха условията тогава? Защо някакси старите шофьори от старата школа са някакси по-добре подготвени? Със сигурност не става въпрос само за годините стаж зад волана. Да, това е така, но това, което беше някога, тогава много масово влизаха много хора от различни възрасти. Сега повече са млади хора и това би трябвало да се отрази положително. Обаче други неща се развалиха. Сега няма полигон. Всичко почва на улицата, тръгва и така. И инструкторите търсят някакви паркинги, някакви глухи улици. И за това като мистер Бин си паркират колите напред-назад и готово. Това е едното, което трябва някакво решение да се намери. Не може сега първия ден, както тръгват в абсолютно интензивно движение. Това е много трудно. Аз, между другото, точно така започнах да изкарвам своята книжка. Имаше колеги шофьори, които бяха шофирали кола, знаеха за какво става въпрос, още преди да са взели книжка. Но аз въобще нямах. Просто инструктора ми каза, слагаш ключа, палиш, това е съединител и тръгваш. Беше голям шок. Същото се получи и в казармата, между другото. Но да се върнем преди материал. Говорихме за нощните кормувания. Казахте, че тъй като изпита се води през деня, някак си, според мен, идва, че се неглижира нощното кормуване в този ред на мисли. Да, абсолютно сте прав, но просто не остава време за това нощно кормуване. Далеч съм от мисълта изпита да преминава и през нощно време, но поне кормуването нощно да има поне 2-3 часа един. Ние гледаме да бъде това типичното, което е. Примерно в събота и в неделя ние обучаваме. Обаче тогава не е реална обстановката. И така имаме правило, това е само в началото да бъде. Ако той кара само в събота и в неделя, не е нормално. Ако кара дълго време нощно, той не усвоява другите неща, които са в интензивното движение през деня. Сега, разбира се, това може да се спори. Дали трябва повече часове нощно кормуване, аз няма да взема отношение. Като казахте за събота и за неделя, че се провеждат самите часове, може би събота и неделя е хубаво да са извънградски, защото тогава е по-натоварено движението в извънградско пътуване. Не, то не може да го делите в събота и неделя, защото това е програма, почва са първите часове, трябва да почне на тихи улици, на полигон, където да се усвоят елементарни неща и постепенно се навлиза и после то не може да делим. Значи, докато в теорията по теми се върви, а практиката той тръгва и минава през всякакви кръстовища, с светофара, с пътни знаци и така. За реакциите стана дума също в материала. Има много ученолюбиви, аз не съм от тези хора, но си взимат листовките от раз, някакво скрепяват положението и на изпита кормуване, но един инструктор винаги може да усети един кандидат шофьор дали има достатъчно реакции, за да бъде шофьор. Защото сега има хора, които са станали шофьори, обаче нямат никакви реакции, реално не са шофьори. Извън градско шофират с 40 км в час, което е предпоставка за ПТП. Наречените неделни шофьори, както им казваме, личи, че той човек кара от време на време и няма така блъсна седалката до волана, няма абсолютно... Това е така, но това е живота, както се казва. Има ли практиката на този тип шофьори да им се казва, че не е желателно да застават зад волана, да имат книжка? Това, значи, никой няма право да го каже на един човек, ако не се яви на изпит. Значи, първо, за масовата категория няма психопреглед да каже. Медицинския преглед е само очите да видят дали виждаш. Другото се решава на място. Ако по време на изпита той докаже достатъчно грамотност, така се каже, че владее кормилото, че владее обстановката, съобразява с всичко, тогава го пускат.
Разбира се, и самия изпит е субективно решение, защото там двама души изпитват, но решаващия председател на комисията. И самия факт, че при едни успеваемостта е 80%, при други 20%, значи има нещо и субективно тук, но няма малко да се обаче направи. Субективизмът и от тук изчезна благодарение на тези камери, които се монтираха. Да. Каква е реално ситуацията след монтирането на тези камери? Реално, нали, че първо не може да се съкрати изпита, трябва да минат 25 минути, най-малко реално, че трябва да минат всякакви ситуации. И ако има недоволство, може да се прегледа материала после, да се направи възражение, да се види какво е. Но, пак опитам, значи, аз мога да изпитвам и с всякаква камера и като му покажа в по-сложна обстановка, човека няма да вземе изпита. Нали? Да, Дори вие, като има. имате книжка, ако е сложена на това. Естествено. Парадоксално, че ние обучаваме, нали, тези, които са отнети точките им, по член така наречен 157, и след 20 години стаж късат го на практика. Ами да, защото практиката вече е съвсем различна. Да. Има едно такова твърдение, особено в провинцията, като се тръгне, ако шофираш по правилник, не говорим за извънградско, а градско, ако шофираш по правилник, при всички случаи са те блъснали някъде. Да. И може би не мога да пълно се съглася, но има такова нещо. Аз също не мога да кажа на 100% че е така, но е по-удачният вариант. Понякога хората се чудат кой е с предимство, кой е без предимство. Знаем и за знаците, че не се поставят както трябва на обърквани знаци. В нашето предаване сме имали такива материали. Но каква е целта в крайна сметка на един шофьорски курс, освен да научи кандидат шофьора да шофира, да управлява автомобил? Аз се спомням, когато аз някога учих и завършвах, нашия професор казваше: знаете, че вие тепърва почва да се учите по този предмет. Нали? И така е при нас. Когато човек вземе книжка, тогава почва да се учи. Нали, той не може да кажем, че той е готов. С 31 часа, че готов, трябва да се съобразява с тази работа. 3 години е минимума, когато един шофьор се става истински така пълноценен и безопасен участник в движението. За моралът и за етиката ще споменем няколко думи. Ще направим обаче кратка пауза, но докато си поемете дъх, ще сме се върнали обратно тук с още по темата за шофьорските курсове. Здравейте отново! Вие гледате Баркод, а днес говорим за шофьорските курсове. До мен в студиото е управителят на автошкола Теньо Тенев. Преди паузата говорихме за възможностите, какво друго научават кандидат-шофьорите, когато карат курсовете за шофьор. Интересно ми е, по някакъв начин самите инструктори говорят ли за морал, етика, възпитание на пътя спрямо останалите участници в движение? Естествено, би трябвало първо те да бъдат възпитатели и това много хора го правят, много инструктори. За жалост, не всички. Ние наблюдаваме тук едно явление, че през последните години много хора се върнаха към тази професия, без да са били инструктори, понеже нямат работа и това дава много лошо отражение. Възприема ли се тези добри съвети? Възприемат ли се от кандидат-шофьорите? По принцип се възприемат, зависи как човека го дава. Нали? Много хора умеят, инструкторите и курсистите казват: моят инструктор така ми каза, така да правя, и това е хубаво. Нали, аз и дори помня от моите инструктори какво са ме казвали. Това е много важно, защото няма друг, който е по-близък до тебе по време на обучението. И ти наистина виждаш, че той те учи да си спасиш живота, да пазиш децата си и всичко. Ако всеки иска така да всяка цена да вземе книжка, а за жалост има много такива хора. Вярно ли е, че най-добрата реакция на един шофьор е когато се движи с до 60 км в час? От 60 км в час нагоре не би имал достатъчно бърза реакция. Имаше такива твърдения, които Това е въпросът за скоростта, по принцип така. С увеличаването на скоростта първо се стеснява ъгъла на зрение. Ако ние сега виждаме почти на 180 градуса, с увеличаване на скоростта става много тесен. Затова високата скорост е разрешена там, където има видимост на магистрала и така нататък. Затова неразумно е да се кара в града с повече от 50 км в час, колкото е разрешено, между другото. Дори на много места по-ниско трябва да бъде. Имах един нервен съкурсник
когато изкарвах книжката си. И той беше доста нервен и искаше да шофира винаги по-бързо. На една пешеходна пътека така доста хора тръгнаха да пресичат. И той от колата през прозореца се провикна: заповядайте, козички, минете, защото инструктора му направи забележка, че иска да мине през хората буквално. Има едни такива интересни случки, които са случвали на всеки, но в този ред на мисли за нервните шофьори и за етиката на пътя, защо продължаваме да говорим за така допустимост в промилите в кръвта и естествено се казва една биричка е достатъчно, нали? Може да се пие на една биричка. Защо така се казва? В смисъл, за мен по-правилното е, когато си шофьор, никакъв алкохол. Точка по въпрос. Не, тук има едно недоразумение. В закона е нула. Няма такова. Няма, казва се член 5 още, че е забранено водача да употребява алкохол. Сега, други въпроси, че когато го наказват са над 0,5 на 1000, защото приборите, точността им, лекарства и други отдават отражение. Но иначе е забранено. Ако вас ви видят, че пиете една бира или половин бира и тръгнете, само това, че ви е видял човек и каже, ще ви накажат. Няма да ви мерят промилите. Нали? Ето това е много важно. За първи път, според мен, се казва и много хубаво приключваме нашият разговор. Че забранено е абсолютно. 0,5 това не означава една биричка. Никакъв алкохол. Никакъв алкохол. Но когато мерят, нали, по други има причини, които допускат толкова. Благодаря ви за това участие. Това беше всичко за днес. Тази тема се осъществи с подкрепата на нашите медийни партньори Телеграф и Монитор. Ако все не случвате на зелена вълна, намерете правилния път към нас в сайта на TV7 и на страницата във Фейсбук. Вие бяхте с Баркод, аз съм Марио Младенов. До утре! Утре в Баркод. Различни методи за самоотбрана на жените. Какви приспособления се продават в помощ на тези методи? Разговор в студиото с Стоян Пальов, управител на оръжен комплекс.